грабва се от бохемията, от бохемите, от хората на изкуството. И вече се разбира сега папото е лицето на Португалия. Нека се потопим за миг сърцето на Португалия. Tristeza no coração, trago os meus sonhos perdidos em noites de solidão. Trago versos, trago sons de uma grande sinfonia, tocada em todos os tons da tristeza e da agonia. Trago amarguras a molhos, lucidez e desafios. Trago secos os meus olhos que choram desvementos. Trago noites de luar, trago planícies de flores, trago versos, trago mar, trago dores ainda maiores. Trago noites de luar, trago planícies de flores, trago céu e trago mar, trago dores ainda maiores. Латиноамериканската музика, казахме, че е доста различна. От обикновената селска ранчера на Мексико до съвършената хаванера на Куба. В този смисъл, какво отличава Мексико от Куба? Музиката в Мексико има някои отделни специфични характеристики, които отличават не само от Куба, и от Карибския район. Примерно за мен мексиканската музика е малко по-интелигентна, по-запреваена, по-мелодична. Докато Карибския район и Куба, да речем, те са по-ритмични, там